Здравейте, прекрасни същества! Няма как да не си направя и аз запис на това как правим водици или поне това как аз ще направя този ритуал. Днес е един много емблематичен ден. Ден, в който се отварят небесата и всичко, което изречем, мислим, купнеем, стига до Божиите уши. И знаете ли, точно поради тази причина няма как днес да изричаме нещо негативно и да не се връща, да не рефлектира автоматично към нас. Затова бъдете смирени, бъдете покорни, бъдете отворени към света, бъдете отворени към душичките на другите. И нека да ви споделя моята техника, моят начин на работа, тъй като попаднах на изключително много приказни, вълшебни метода, техники на наричане, но нека споделя и моят. За моят ритуал отново, както за всички останали, е нужна купичка, която да е от стъкло, метал или керамика, но не и от пластмаса. Вода. Хубаво е, тъй като четох много дълбоките знания, е хубаво поне от 3 потока, от 3 източника, най-хубаво е 5, да налеете водата. Като аз го правя от 3 потока, от различни поточка наливам вода, като при наливането задължително благодаря мислено, като се има предвид да не говорим през това време, а само да благодарим на процеса на спътването. Хубаво е, когато ги взимате от различните поточета, да бъде в стъклени съдове, да бъде в материал различен от пластмаса, пренасена водата, защото тя губи структурата си. Това е първото основно правило. Второто правило, което давам и преди самото случване, е да седнете и да си разпишете всичките желания, които имате, купнеш, стремеш за тях, на листчета, отделни листчета. Сганете ги и усетете през тялото си кое ви вибрира най-силно. Това е вашето желание. Отворете листчето и го прочетете. Прочетете го и си намечтайте правото да го имате в живота си. Усетете го как вече го живеете. В момента, в който вече сте наляли водата в стъкления съд, оставили сте на вечерната луна, не говорете, не изказвайте нищо. Само задръжте водата с ръчички, гушкайте, ако искате, и мислено, единствено и само мислено, изказвайте вашето желание. Има още един жокер за тези от вас, които не могат толкова силно да визуализират и да усещат вибрациите на тялото си. Изберете си едно листче от всички тези и вместо да се притеснявате дали ще го изречете по правилния начин, само гушкайте водата и благодарете за нейната магична сила. След това оставете листчето под купичката, завийте купичката с бяла кърпа, за да не влизат прашинки и нечисти намерения, и оставете за цяла нощ. Нарича се мълчана вода. За мен това е най-правилният начин, защото
работиш на единствено и само на вибрационно ниво с структурата на водата. Ако ви е допаднала тази техника, моля споделете и с други и нека повече хора проектират днеска чудесата в живота си. Благодарна и щастлива съм, че имам възможността да споделя моята техника за работа. А ако искате да бъде от различни поточета, а нямате поточета наблизко, можете да бъде от 2, 3, 5 чешми. Пак е същото. Води се от различен източник. Ако нямате пък 2-3 чешми в къщи, помолете ваш комшия да ви налее чаша вода. Целувам ви, прегръщам ви и знаете ли, вие сте творците на вашата реалност и единствено само вие избирате точно по коя техника и методика да сътворите живота си. Това е един от тези древни, стари, магични ритуали, които работят за всички. Позволете си да работят и за вас. Прегръщам ви и приятно сътворяване!